Ça c'est les gendarmeries. Вашата България има ли тъй го е? Нашата Франция, виж как е? Нашата България има ли тъй? Какво става нашата Франция? Нашата България има ли такива полицаи? Да. Браво, пляскат. Ау, страш. Les gendarmeries. 5 мотора има там. Bah oui, ils conduisent. Les sapeurs-pompiers, ah non pas les sapeurs-pompiers, les marins de pompiers. Ouais. T'as vu là toutes les pompiers? Ah tu Peugeot? La meilleure Peugeot, frère. Те показват как е било преди, виж. Виж преди как погасявали, виждаш ли? И как? То после ще е интересно, жесли съглед това. Питай ги те България такива линейки, такива работи, виждали ли са, имат ли? Имате ли такива екстри в България? Вижте какво ти отзади водата да прескориш. Кажи му това, ми покажи виж какво е там. Ти много хубаво беше, Да. Je sais pas, mais... Я го питай, фанаха на пантерата, сега пантерата бременна била, то откача работа. Станаха като Индонезията. Дес камиони всички ще останат като антика. Ени, Аксел, правете чао на мината. Виж как маха, види, но там гледай как ти маха мама. Аз гледам. Артист. Смешниц. Ще го чакам този да мога гаси мене. Я го виж. Той едва седи, ще мога сега. Батри. Айде, деди, махай на премия. После ще дадат Войници. Когато дойде да гледаш, имаш ли какво? Отпред с колела, отзад с вериги. А? Аз се трудвам тук. Мерси така. Давай за първи път, бе. Хеликоптера иш, горе. Helikopter! C'est une rêve! Ça va être une rêve! Allez, les militaires! Сега като харчат тази ставка, сега ще отваря дара сега на лявна. Аз ми го то, ще избия пари. Тук си го, имало ли хеликоптери тук? Oh, les militaires! Les militaires! Айде, тук не е. Сега Анатолий, сега след малко Ерик идва с подводницата. Лала! Сега е палил там, загрява. Ето ги играта. Yes, го знаем. И не е камера, тук за много виждане. Да, tu взема камера. Много виждане. Виждаш как са с безбилокия. Сваля го тук мъжче без фаро и кара, виждаш? Ah, Hélène, comme les hélicoptères est passé, j'ai dit trop fort, ça doit être une rêve. Mais non. Comment ça va retourner ça là? Топче къде? Не е ли вкъщи? Моли. Този път никъде идвахме и нямаше толкова много помпиери. Сега всичко се е напълно. Всички помпиери има на това.
Comptez-moi. Pana kada će rado Pantera, сега скараха, че била временно. Те казаха вече сега. Сега стана развъдница. Пантери се занимават. Какво правиш? Хората говорят, за да могат да крадат дървата отгоре, за които са пуснали с Оса. пантера. Да, видя ли? Да, бе, за Да, дървата. Allez. Парад. Днеска освобождението На Франция днеска. Освободихме се днеска. Кой, големия ли е? Да, един приятел. Да. Allez les pompiers. Frère, Axel, si Nazim il était là, il va être fou. Вижте хората, където са отгоре, махат ги на... Давай. Празник, той на ресторант. Ереш, С напазят тук да е. пожари. Les sapeurs-pompiers. Frère, il est, on dirait ça c'est des vrais jouets, mais qu'on regarde. Егале, Даниел тук, Станислава може да гледа. Стани. Allez, les pompiers. On vous aime. Стига, Дени, стига. Катя, не дей идва, ти без ти гледаш на живота. Как ще да то свърши? Bah ouais. Ce sont les nouvelles. Много турено. Prépare-toi. Има ток ли? Да, и двете. Oh, elle conduit une Toyota, frère. Чакай ми. Merci à vous. Да разпочет. Ouais. Ça c'est mes pompiers préférés. Première fois je l'ai vu, je les aimais trop. Ah ok. Les CM ici, jamais entendu mais. Tu entends les sirènes? Ah c'est un cri. On en a bien. Grip. Rampe. C'est quoi grip? C'est pas? Jamais entendu. Ah, c'est ça là. Ah. Wesh. On vous aime. Frère, on dirait Paramérique. Voiniti. Oh, non. Tout le temps. Je m'en rappelle comme j'étais petit. Frère, tout le temps comme j'ai entendu les sirènes, j'étais content comme ça. Comme j'étais 6 ans. Ils sont là, tu vas filmer. Frère. C'est pas vous, si, il y a des tanks. Allez, les militaires. On vous aime.
Frère, je tremble. Allez, les tanks. America. POV. Élite, POV. Mon frère, elle dit que je suis nul. Militaire, oui. Fire in the hole. T'as fait coucou? Frère Axel, imagine ces policiers qu'on voit dans... comment Brian et voilà, imagine, par le vidéo là qu'on a vu, imagine ils sont là. Warzone frère.